Възда се един млад ютубър с мене, който си развива канала в ютуб и той иска да бъде журналист, така ютуб журналист, като Крейзито изглежда. Правил е интервю с друг ютубър и доста е добър за неговия възраст, нали, аз бях доста изненадан, нали, че е тръгнал по този път и начина, по който го прави, доста организирано и такова. И иска се интервю с Крейзито, нали, любимия му ютуб журналист. И реших да направим едно интервю. Затова в линка отдолу съм сложил линк към интервюто с мене. Надявам се да го видите това интервю, защото там разказвам някакви неща, където не съм ги разказвал преди и може да научите някакви интересни неща за мене, които не ги знаете от моите стримове. И затова вижте линка отдолу за интервюто и се сабскрайбвайте на неговия канал. Той се казва Value Gaming и мисля си той има добър шанс да стане добър ютубър в бъдещето и реших да му помогна малко. И той явно вече аз съм Kill Breaker или Kill Breaker, както казва тая от на Любозече в подкаста. От журналисти, нали, от YouTube журналисти, аз съм Kill Breaker-а на журналистите. Ами, добре, ще ги учиме младите как да станат журналисти, да може да промениме тази държава, нали, трябва да има повече журналисти и днес всеки може да стане журналист и това нещо, нали, се промени държавата, както никога не е била променена преди. Като всеки с камерата си прави журнализъм в ютуба, нали, това е нещо, където нали, каквато и да е корупция да става, каквито и да е измами да става, не могат да се предпазват, като всеки един стане журналист. И затова много се радвам, нали, че хората тръгват по този път, повече и повече. И нямам нищо против да помагам на по-малки ютубъри да се раздигат чрез мен. Дай да го направим така, че аз да бъда този, който раздигва ютубърите в България. Нека аз да бъда този. Нямам проблем всички малки ютубъри, нали, да се раздигват чрез мене. Защо не? То хем това ще бъде интересно на хората и ще има гледания. Защото се показвам нови звезди, нали, където се качват в YouTube и да се раздигват чрез мен. Ако искаш да станеш нещо в YouTube, трябва да минеш през Крейзито. Защо не? Затова надявам се да го гледате интервюто отдолу. Абонирайте се за неговия канал, сложете му един лайк и напишете един коментар какво мислите за интервюто и начина му по как прави интервюта. Това всичко ще му помогне видеото да има повече гледания. Специално и ако написате коментар, това е много полезно за видеото му. И затова надявам се, нали, да го гледате, да му написате коментар и да се сабскрайбвате за неговия канал Value Gaming. Линка е отдолу. Мерси много. Лайквайте това видео, ако ви хареса той жест, където направих към младостта на България и новите ютубъри и дали искате да продължавам да развивам, нали, нови ютубъри чрез моя канал. Мерси много, че гледахте. Ще се видиме пак.